Отново сме в поредицата в тежито и сега отново ще изберем обаче с кукли. Вариантите са тези тук всичките, тези ето тук всичките до тази и ето тук имаме различни русалки, в които също може да го правим. Така, сега първо започва отново ние и броя 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я! Хора, на това прилича ли ви? Чак. Прилича ли? Просто добре, чакайте къде беше. Добре, сега съм аз наред. Така е. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това бабинската бабинска. Я да видим дали си прилича. Виж колко е бяла. Много си приличат, хора. Много се приличат. Така, очаквайте следващата поредица, която отново ще измислим нещо друго.